Дами и господа, Къци! Добър вечер, приятели, дали спечели или изгуби. Здравейте, гости! Здравейте, гости в студиото ни, Цар Самуил 32. Надявам се с тази хубава българска песен "Брала мома руже цвета", не така, чо? Да започнем днешното предаване. Настанили сте се, предполагам, удобно пред своите телевизори и очаквате днешното забавление. Дано това да се случи днес. Ние ще направим всичко, което ни е по силите. Нека да заповяда Силвана Орлинова Иванова и да започне решаването на днешната кръстословица. Силвана Орлинова Иванова. Очакваме тази участничка. Този, който да се готви след нея, е Нели Стоянова. Още една дама. Нели Стоянова. Заповядайте и вие, Нели. Подгответе се за игра. Следващият, когото очакваме днес, е Любомир Пенков. Нека и Любомир Пенков да заповяда да се подготви. Силвана Орлинова Иванова, Нели Стоянова, Любомир Пенков. Това са първите участници. Аз държа да кажа, че и тази седмица снимаме в студиото ни на Цар Самуил 32. Заповядайте в четвъртък, петък и събота. Очакваме ви в тези 3 дни. Ако искате да участвате и да се забавлявате на живо в нашето шоу тук. Адресът на забавлението е Цар Самуил 32, билети в билетния център на НДК, както и на място от 19 часа. Снимаме с един билет 3 предавания. Благодаря ви. Благодаря ви. Казвам на Минко, Ачо, Пламен и Цецо. Нашите музиканти. Аз започвам. Здравей, Силве. Готова ли си? Здравейте, момичета. Краси, Ани, Наде, Женя. Се е скрила, покрила под някоя гъбка. Здравей, Женя. Готови? Ще изненадаме днешния финалист, нали? Пригответе се. Аз казвам добър вечер на първата участничка. Това е Силвана. Добър вечер. Вие ли сте Силвана? Аз съм. Желая успех. Къде избирате да играете днес? Б2. На Б2 е буквата О. От Б1 надясно по цялата хоризонтала Б и надолу по вертикалата 10 до Д10 играете за едно училище. Първи опит с трите карти. Средна карта. Средната е Жокер. Ще подскажа, Силвана, че това е висше училище. Има такова в София. Висше учебно заведение. Пак с картите. Пак с картите. Лява, средна, дясна. Дясно. Дясната е двубой, Силвана. Сега срещу вас ще играе следващият участник, а това би трябвало да е Нели Стоянова. Да. Вие ли сте, госпожа Стоянова? Здравейте. Желая успехи на двете, и на титулярката, и на конкурентката. Не се давайте една на друга. Вижте. 4 букви. Първа буква П. Знак. Математически. Плюс. Да, плюс. Конкурентката остава в играта. Госпожа Стоянова остава в играта. Силве, моля те, нека да изберем един участник, който да се подготви. Титулярката Силвана си тръгна. Илия Вачев да се подготви. Очакваме го. По-точно, очакват го момичетата на късмета. Госпожа Стоянова, избрахте ли къде искате да играете? По последната дума, направо с трите карти на Силвето. Средната. Вие учила ли сте в висше учебно заведение? Да. Какъв профил, какво сте учила? Библиотекарство. Библиотекарство. Да. Лява, средна или дясна от картите на Силвето? Средна. Средната е АСО. Къде да ви отворим? Госпожа Стоянова. От Б1 по цялата хоризонтала Б и надолу по вертикалата 10 до нейния край. Б1. Б1 е буквата К. Искате ли още едно разиграване с трите карти?
Да. Лява, средна или дясна? От към вас. От към нас е двубой. Сега от към вас ще дойде следващият участник. Това трябва да е господин Пенков. Вие ли сте господин Пенков? Аз съм, да. Кой ще победи според вас? Естествено аз. Да. Госпожа Стоянова, според вас кой ще бие? Би трябвало. Трябва и двамата да вярвате в себе си. Успехи на двамата желая. Вижте. Първа буква П. 7 букви общо. Решение. Съдебно. Съдебно, моля за тишина в студиото. Съдебно решение. Решение, например, по някое дело. Някой след това решение, например, може да отиде в затвора. Присъда. Да! Да, присъда! А може да е и смъртна присъда. Все още има страни, в което не е отменена. Владимир Чириков да се подготви. Владимир Чириков. Чакаме този състезател. Госпожа Стоянова, спечелихте си жокер. Сега ще ви подскажа за това висше училище. То е музикално. 10 секунди. Консерватория. Точно! Консерватория! Разбира се, консерватория. Това е висшето музикално училище. 50 лева за тази сложна дума. В2. В2. На В2 е буквата Л. От В1 надясно и надолу по 7 до Г7 играете за един актьор. Първи опит с трите карти на силата. Лява, средна или дясна? Тази лявата е жокер, най-добрата карта. Веднага ще подскажа. Това е един български актьор. Участва, например, в Момчето си отива. Не главната роля, разбира се. Главната роля, спомняте ли? Филип Трифонов, да. Точно, Филип Трифонов. Още веднъж трите карти искате ли да играете или ще опитате в рамките на 10 секунди да назовете този друг наш голям български актьор? Партнирал на Филип Трифонов в Момчето си отива. Не се сещам актьора, за това пак от към вас. От към мен е жокер. Продължавам с жокерите. Маргарит и Маргарита е също филм с негово участие. 10 секунди. Моля за тишина в студиото. Подарък от Надето, която много често ходи на театър, затова е толкова усмихната, защото знае кой е актьор. Роси Крумова. Нека се подготви Роси Крумова да заповяда и да играе. Господин Вачев, вие ли сте? Добър вечер. Илия. Добър вечер, Илия. По-близичко на микрофона. Хубаво да чуваме вашия глас и карта от кръстословицата. А10. А10 е буквата Б. От тази буква Б наляво и надолу по 9 до Д. 9. Играете за един художник и скулптор. Един голям творец. Много оригинален, между другото. Първи опит с трите карти на силвето. Лявата. Неговия стил много лесно се различава. Има ясно изразен стил. Къде да отвори Дани? А9. А9 е буква О. До тук бот. Още веднъж, искате ли с трите карти или ще опитате в рамките на 10 секунди да познаете този художник и скулптор? Пак лявата. Пак лявата е АСО. Или е къде да отворим? В9. В9 е буква Е. Боте. 10 секунди. Ботенка. Не, не е ботенк. Друга възможност? Всичко най-хубаво, Илия. Подарък от Краси. Продължаваме с нов участник, когото избирам. И това е Дора Стефанова. Нека да се готви Дора Стефанова при Надето и при Краси. И при Ани, разбира се. А на сцената би трябвало да е Владимир. Да, добър вечер. Добър вечер, Владимире. Добър вечер. Желая успех. Къде Мерси. избирате да играете? Без карта по последната дума. По този художник, за който изгоря участника преди вас. За него директно с картите на силвето. Средна. Средната е жокер. Подсказвам още за този художник. Той е съвременен художник. Характерни за него са закръглените фигури на хора и животни. Закръглени, леко пълнички, така изглеждат фигурите.
Изглежда Има ми си познато. свой... Познато изглежда, да. Аз съм имал възможност да видя негови скулптури, много са впечатляващи. Още веднъж с трите карти има ли нужда? Да. От към вас. От към мен е Жокер. И така, последен Жокер, Фернандо. 10 секунди. Боте. Ботере. Ето е грешно. Ботеро. Точно, Ботеро. Само че ударението е Фернандо Ботеро. Браво, браво. Добре, Владимире. Досетихте ли се кой е Ботеро? Не. Интуиция. Нищо. Важното е, че от тук нататък няма да го забравите. Никога. Ботеро е с много уникален стил, между другото, на рисуване и много оригинални негови скулптури, заоблени, закръглени, много са интересни. Деси Теникиджиева, между другото, нашата актриса Деси Теникиджиева се запали по този стил, когато правеше своя клип. И така, 200 лева при нов успех, Владимире. Рискувате ли, играете ли? Не рискувам. Не. Рискувам или не рискувам? Не рискувам. Я да ги чуя! Публиката не е много доволна. Всичко най-хубаво, Владимир, е жив и здрав. Всичко най-хубаво, жив и здрав. Сядате си с 50 лева. Нищо, че публиката каза Илиян Георгиев Иванов да се готви за игра. Илиян Георгиев Иванов. Госпожа Крумова. Вие сте, нали? Да. Роси Крумова. Желая успех. Къде избирате да играете? Няма изгорел участник преди вас. В4. В4 е буква Д. От В1 надясно и надолу по 7 до Г7 играете с един български актьор. Момчето си отива и Маргарита и Маргарита са филми с негово участие. Първи опит с трите карти на Силвето. В средата. В средата е двойка, две букви от азбуката Роси. В. В има на Г7. Г7, Дани. Още една буква от азбуката. О. О има на В7. И така, още веднъж трите карти има ли нужда? Да. Лява, средна или дясна? Пак в средата. Пак в средата е Асок. Къде да отворим, Роси? В3. В3 е буквата А. 10 секунди. Кой е този наш актьор? Владиков. Не. Момчето си отива и Маргарита и Маргарита. Знаем до тук. Всичко най-хубаво. Всичко най-хубаво. Продължаваме подарък, между другото, от Краси. Продължаваме с Николина Цветкова Стефанова. Нека да заповяда Николина Цветкова Стефанова. На сцената би трябвало да е Дора Стефанова сега. А Николина да не е ваша роднина? Не. Значи две участнички с фамилия Стефанови ще играят. Госпожа Стефанова, малко по-близичко до микрофона, хубаво да чуваме гласа ви и успех без карта по последната дума. Карта от кръстословицата. А8. А8, там е буквичката Х. Надолу по вертикалата 8 играете за един документ. Документ. Първи опит с трите карти на Силвето. Средната. Средната е Жокер. Внимание, подсказвам за този документ. Той е с важно обществено и политическо значение. Искате ли още едно разиграване с трите карти или ще опитате в рамките на 10 секунди? Ще рискувам с 10 секунди. Нека тръгнат. Харта. Харта! Точно, харта. Браво, Да, благодаря. браво. Браво, господа Стефанова, думата е харта. 50 лева. Рискувате ли ги? Играете ли за 200? Да. Я да чуя вашата реакция. Така. Как щяхте да реагирате, ако се беше отказала? Добре, много сте готини. Така, играете за 200 лева. Карта от кръстословицата, госпожа Стефанова. В6. В6, буквата е Н. Ще играете обаче пак за актьора, който умори двама души вече. От В1 надясно надолу по 7 до Г7 играете с един български актьор. Момчето си отива и Маргарита са филми с негово участие. Първи опит с трите карти на Силвето. Средна. Силве, ти гледала ли си момчето си отива? Не. Аз ще го изигра. Сега съм едно момче и си отива. В. Буква В. Буква В. Има я, казаха я, отворихме я. Няма друга буква В. Внимавайте сега. Концентрация. Нова буква, за да продължите напред. Трябва да отворите. Не играем ли от В1? Да, от В1 до Г7. Предишната участничка предположи буква В. Имаше я, отворихме на Г7. Внимавайте сега, госпожа Стефанова. Още една буква. Концентрация. Буква.
Има, разбира се, на V1. V1. Той, както си личи, е много млад, този човек. Да. И така искате... 10 Той е секунди. млад и е нов. Искате ли 10 секунди? Да, 10 Нека секунди. тръгнат. Младенов. Младенов. Браво, браво. А позволете ми един въпрос. Кой е Младенов? Не зная. Как му е? Рашко Младенов. Рашко да, Младенов. Директор, между другото, на театър, сетих, да. на сатиричния Сега се театър. сетих, сетих Рашко се. Младенов. Да, бе, да. Не кой да е. Рашко Младенов. Свири на пияно. Пее много хубаво. Да. Страхотен познавам. наш актьор. И между другото, вечно млад точно. Така е, който пее и Forever свири. Young. Играете ли още? Ще се откажа. Отказвате се, всичко най-хубаво. Сядате си с 200 лева. Избирам нов участник, който да се готви, и това е Евгений Настев. Нека да заповяда Евгений Настев. Какво нещо са медиите, виждаш? Казах Евгений, веднага казах един друг Евгений. Евгений Настев да се готви. И така, на сцената би трябвало да е Илян. Да. Добър вечер, Илян. Добър Къде вечер. избирате да играете? Г2. Г2. Там е буква Л. От Г1 надясно до Г6. Играете за течност. Първи опит с трите карти на Силвето. Към вас. От към мен двойка, две букви. А. А, имена. 6 в края на думата. Значи с буква А завършва тази дума. Още една буква предположете, Иляне. И. Да. Няма буква И. Още едно разиграване с трите карти. Средната. Средната е двубой. Пазете се! Срещу това ще играе едно чаровно момиче. Тя би трябвало да е Николина. Точно така. Здравейте, Николина. Успех желая на вас. Успех, Иляне, ни се давайте. Вижте думата. Прибор за отделяне на по-дребни от по-едри. Сито! Сито, дамата бе първа. Сито и Николина остава в играта. От конкурент става титуляр. Нека да изберем още един участник, да се готви при Надето. Юлиан Тодоров. Нека да се подготви Юлиан Тодоров. Николина, къде избирате да играете? Без карта по последната дума. А2. А2 е буква А. От А1 до А7 играете за термин в химията. Първи опис, трите карти на Силвето. От към вас. От към мен е Жокер, най-хубавата карта, веднага ще подскажа. Това са група атоми в молекулата на някои химични съединения. Група атоми, които имат особени свойства. Още веднъж трите карти, има ли нужда да играем? Да. Лява, средна или дясна? Средата. Средата е Жокер. Внимавайте, освен че сте късметлийка, сега ще чуете и последния Жокер. Те преминават без изменение от едно в друго химично съединение. Преминават от едно в друго химично съединение без изменение. Тази група атоми. И така, 10 секунди. Те са свободни да минават наляво и надясно. Ще видите после. И така, продължаваме нататък с нов участник, който да се готви. Дора Димитрова. Нека Дора Димитрова да се подготви. На сцената е господин Настев. Настев. Успех, господин Настев. Добре. Къде избирате да играете? Г1. Г1 е буква Ж. Внимавайте, от тази буква Ж надясно до Г6 играете за течност. С буква А завършва тази течност. Първи опис трите карти на Силвето. Към вас. От към мен е Асо. Къде да отворим, господин Настев? Г3. Г3 е буква Р голям. Още веднъж с трите карти има ли нужда? Или ще опит... Не, дай. Или в рамките на 10 секунди. Вие решавате. Да. Вие решавате. 10 секунди. Нека тръгнат. Жлъчка. Точно. Жлъчка. Аз искам само да ви покажа средната карта. Ако бяхте си избрал средната карта. Хубаво, че рискувахте в рамките на 10 секунди. 50 лева до тук. Рискувате ли ги? Да. Къде отваряме? Д1. Д1 е... музика! Такива неща стават при спечели ризгови. А ние продължаваме. Специални ефекти. Минко, на пианото. Крум Стефанов Жечков да се готви.
Крум, Стефанов, Жечков очакваме. На сцената е Юлиан, предполагам? Да. Здравейте, Юлиан, е карта от кръстосовицата. Добър вечер. А1. А1 е буква Р. От А1 до А7 играете за група атоми в молекулата на някои химични съединения, които преминават без изменение от едно в друго химично съединение. Първи опит с трите карти на силвето. Средно. Средната е Жокер, като двойка ли още ползвате картата? Като асо. Къде да отворим? А3. А3 е буквата Д. Ще се радваме, ако познаете думата. Още един опит с трите карти или в рамките на 10 секунди? Дясно. Тази. Жокер отново като двойка ли още ползвате картата? Като асо. Къде отваряме? Колко? А5. Буквата е К. 10 секунди. Радикали. Радикали. Бези. Бези. Накрая. Радикал. Точно така. Браво. Браво. 50 лева са ваши. Радикал. Играете ли за последната дума? За нея не е играно, нищо не знаем за нея. 200 лева и възможност да въртите колелото на късмета. Юлиане. Д2. D2. Буквата е М. Надясно до D7 играете за от D2 вече останало до D7 играете за една историческа личност. Първи опис трите карти на силвето. Средно. Средата е Асо. Къде да отворим? Нямаше Жокер, за да подскажа повече. D3 буквата е И. И така, още веднъж с трите карти. Дясно. Тази. Двубой. Пазете се. Пазете се. Юлиане, срещу това ще играе Крум. Вие ли сте, Круме? Да. Успехи на двамата. Вижте думата. Концентрация. Първа буква Д. Духовен сан. Дякон. Духовен сан. Дякон. Дякон. Точно така. Дякон и вие, Круме, оставате в играта. На Юлиан казвам приятна вечер, всичко най-хубаво. Избирам нов участник, който да се готви. Това е Валери Недялков Георгиев. Нека заповяда Валери Недялков Георгиев и да се готви Круме. Направо с трите карти на силвето. От към вас. От към мен е Жокер. Ще подскажа. Играете за водач по времето на Великата Френска революция и привърженик на конституционната монархия. Един от водачите на Великата Френска революция, привърженик на конституционната монархия. Още веднъж трите карти има ли нужда? Средна. Средната е двубой. След това ще играе следващият направо да идва и да застава до вас. Това ви трябва да е господин Георгиев. Господин Георгиев, вие ли сте? Да. Желая успехи на двамата. Вижте думата, която ще помогне на един от вас да продължи напред. Сладкиш. Кек. Кекс каза господин Георгиев и остава в играта. Думата е кекс. Крум си тръгва. Крум си тръгва. Продължаваме с нов участник, който да се готви. И това е Милен Занков. Нека Милен Занков да се подготви. Сега, господин Георгиев, направо с трите карти на силвето. Средна. Средната. Жокер. Още веднъж подсказвам. Мога ли да Граф. го кажа? Свърши времето. Граф Оноре Дьо. Мирабо. Точно така. Обаче изтече времето за решаване на кръстосовица. Вие въртите колелото на късмета тази вечер. Честито! Ние прекъсваме за реклама. След рекламите шоуто продължава. Вие гледате Риск печели, Риск губи. Състезанието продължават. Владо! Дора! И Илиян. Да видим кой ще играе пръв. И така, внимание. Пръв е под номер 1 Владо. Владо, от кой град са корените на Доре или Илиян искате да познаете? На Илиян. Илиян. Илиян е от Плевен или от Свищов? От Плевен. Точно. Точка за вас. Продължаваме нататък. Продължаваме нататък. Втора възможност. Играе под номер 1 отново Владо. Годините на Дора или Илиян искате да познаете? На Илиян. Илиян. Илиян е на 24 или 28 години. 24. Точка отново за вас.
Точка, Владо. Втора възможност да се приближите към наградата. Днес тя е цветен телевизор. Под номер 2 отново сте вие. Професията на Дора или Илиян? Илиян. Илиян, вижте го. Той е завършил току-що геодезия или компютърен специалист. Геодезия. Точно! Не успя да ви излъже. Не успя да ви излъже, Илиян. И така, следващият е под номер 6. Илиян. И така, готов. Любимата музика на Владо или Дора ще познават Илияни? На Дора. Дора. Дора слуша предимно народна музика. Гледайте се двамата в очите. Народна музика или латино музика? Народна музика. Не! Латино! Дора е почитателка на латиното. Следващият, който ще играе, е под номер 4. Дора, вие сте. Какво обича да си готви Владо или Илиян? Искате да познаете? Владо. Така, един срещу друг с Владо. Владо обича да си готви салата, че е по-лесно. Или таратор, че е по-вкусно. Салата. Не, таратор. Владо обича да си прави таратор. Да видим нататък. И така, внимание, под номер 2 отново Владо. Килограмите на Дора или Илиян искате да познаете? Нека да е Дората. Нека да е Дора. Килограмите на Дора са, давам две възможности. 62 килограма или 57 килограма. 57 кг. Не, 62 отчете нашия кантар. 62 килограма. И така да видим нататък. Следващият, който ще играе под номер 4, Дора, вие сте. Любимото забавление на Владо или Илиян, искате да познаете? На Илиян. И така, Илиян обича да излиза с приятелката си или да излиза с приятелите си? С приятелката си. Точно така. Точка за вас, Дора. И така, още два въпроса има. Да видим кой е следващият. Дора има възможност да изравни. Ако сега не успеете да го направите, Дора, е безсмислено да продължаваме напред. От номер 3 вие сте. Ще имате възможност да римувате една дума в рамките на 5 секунди. Казвам думата и тръгват секундите. Думата е шипка. Моля за тишина. Дрипка. Дрипка е рима на думата шипка, но няма такава дума. И как дрипа? Дрипка. Дрипка. Умалителна. Добре, може, в поезията всичко е възможно. От дрипа може да се умали, да се каже дрипка. Точка за вас. Да видим кой ще е следващ на ход. Под номер 2. Безсмислено е да продължим, защото Владо вече има 3 точки. Дора 2. Илиян нито една. Владо, прегърнете този цветен телевизор Samsung. Той е ваш! И така, благодаря, момичета. Аз ще помоля Владо да прегърне хубаво Дани в камерата срещу тях, да си направят една хубава снимка. Готови? Фото, моля! Ето, това е вашата снимка. Всичко най-хубаво. Ние продължаваме с днешният финалист, господин Георгиев. Преди това танцът на момичетата на късмета. Танцът, с който момичетата ще поздравят господин Георгиев. И разбира се, ще му пожелаят късмет. Ще му пожелаят успех в края на днешното шоу. Готови? Готови ли сте, момичета? Момчета, музика! Благодаря, момичета. Благодаря и тигрици. Тигриците на късмета. Ние продължаваме с господин Георгиев. Честито, господин Георгиев, вече сте пред колото на късмета. Излязохте в подходящия момент към края на решаването на кръстосовицата. Въртете колото. Когато решите, го хванете и силно го завъртете в вашата посока. Аз ще напомня, че и тази седмица снимаме четвъртък, петък и събота. Заповядайте утре, ако искате, на Цар Самуил 32 и се забавлявайте заедно с нас. И така, играете за сребро, господин Георгиев. Играете за сребро. Какво беше това? Прескочи. Тюх ли беше? Тюх. Това беше тюх.
Малко е по-силно е трябвало да завъртите колелото и щяхте да влезете в сектора супер джакпот. Какво не сте? Не съм вечерал тази. Сега ще отидем на вечеря след шоуто. Има ли Нобелови лауреати по литература Значи само с да или не трябва да отговорите. Ако познаете, печелите сребърно бижу. Има ли Нобелови лауреати по литература от Япония? Да. Разбира се! Разбира се! Двама и то! През 94-та и 68 година. Ето ви едно сребърно бижу, подарък за вашата приятелка или съпруга. И възможност да поздравите всички, на които държите, господин Георгиев. Поздравявам всички роднини, семейството си, всички в залата и колектива на това много хубаво предаване. Благодаря ви от името на колектива, да сте жив и здрав и пак да дойдете и пак да играете и да печелите. Това бе всичко за днес. Гледайте ни отново и утре. Аз напомням, че може да заповядате утре, ако искате да участвате на живо в предаването Цар Самуил. 32 билети в билетния център на НДК, както и на място с един билет, 3 предавания. Обичаме ви, благодаря ви за това, че бяхте и тази вечер с нас. Това за нас е голяма чест. Благодаря на всички, които бяха гости в студиото ни.